Шефът на столичната здравна инспекция подаде оставка. Има ли връзка с вдигането на карантините на президента и на премиера, който вчера се оказа с положителен тест? Две учителки от Шумен и Разград починаха след осложнение от COVID-19. От днес директорите на училища ще могат да предлагат преминаването в дистанционно обучение. Британските специални части штурмуваха гръцки танкер заради подозрение в опит за отвличането му. Арестувани са 7 пътници без билет. Вие сте с късните новини по света и у нас. Добър вечер! Директорът на столичната регионална здравна инспекция доктор Данчо Пенчев подаде оставка, а здравният министър обяви, че в заповедта за задължителната карантина няма да има промяна. 10 дни в изолация ще бъдат всички длъжностни лица. Премиерът Бойко Борисов, който от вчера е с положителен PCR тест, остава на домашно лечение в добро общо състояние. Към момента не се налага вице-премиер да поеме неговите функции. Свалената карантина на министър-председателя ли стана причина за оставката, обобщава Ирина Цонева. Според цялата информация, с която разполагам до момента, причината за подадената и приета оставка на доктор Данчо Пенчев е в преждевременно свалените карантини. Първо в сряда, миналата седмица, на държавния глава Румен Радев, а по-късно в неделя и на премиера Бойко Борисов. Свалена беше карантината и на финансовия министър Кирил Ананиев и на доскорошния медиен съветник на Борисов Севдалина Арнудова, които бяха контактни и издали положителен тест в петък за COVID заместник министър Николай Нанков. Решението си Пенчев обясни с два техни отрицателни теста в два последователни дни, които по думите му са след инкубационния период, през който може да се развие заболяването. Пенчев съобщи също, че в нормативен документ е заложена възможността определени лица като лекари и хора на високи обществени позиции да бъдат декарантинирани по-рано, както това стана първо с държавния глава. Става въпрос за преценка на епидемиологичния риск. Господин президент има 3 отрицателни PCR теста в рамките на 3 дни. Един от които е от Естония. И един още в България. Така че по преценка на епидемиологичния риск и по моя преценка, аз си позволих да подпиша тази заповед за неговото декарантиниране. Така се случи в събота и с премиера, министър Ананиев и Севдалина Арнудова. Вчера обаче Бойко Борисов обяви, че с положителен тест и има общо неразположение. Днес след разговор с Пенчев, здравният министър Костадин Ангелов е получил и приел оставката му, а по-късно написа във Фейсбук, че категорично заявява, че в неговата заповед за 10-дневна карантина на всички контактни лица от първа линия няма да има промяна, която да позволява отпадане на карантината за определени длъжностни лица. Тя ще бъде еднаква за всички български граждани, а именно 10 дни, защото правилата са за всички. Към момента премиерът Бойко Борисов продължава да е на домашно лечение в добро общо състояние, съобщи днес вице-премиерът Красимир Каракачанов. С нощи си разменяхме СМС. Здравословното състояние мое е стабилно. Надявам се, че няма да има допълнителни последствия. Премиерът продължава да е в постоянен онлайн контакт с всички министри, казва още Каракачанов. Заедно с Бойко Борисов под карантина вчера бяха поставени и посочените от него като контактни лица министри. Петкова, Желязков, Ангелов, заместник външен министър Георг Георгиев, шефът на кабинета на премиера Деница Желева, Севдалина Арнудова, както и главният държавен инспектор Ангел Кунчев. От Американското посолство съобщиха, че са взели всички разписани мерки, тъй като посланникът и американска делегация имаха среща с премиера Борисов в петък. Държавни и правителствени ръководители пожелават на премиера Борисов бързо оздравяване в социалните мрежи. Днес това направи с пост в Твитър и председателя на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен. Две учителки от Шумен и Разград починаха от COVID-19. 49-годишната преподавателка от професионалната гимназия по обществено хранене и химични технологии в Шумен е починала от осложнение в инфекциозното отделение на болницата в града. В Разград преподавателката от основно училище Никола Въпцаров била под карантина, когато състоянието й се влошило. Веднага след като се почувствала зле, 48-годишната преподавателка от основно училище Никола Въпцаров в Разград била поставена под карантина. През миналата седмица тя била хоспитализирана, но в неделя болестта е победила. През този период тя не е имала контакт с ученици и учители.
Битката с болестта загуби и 49-годишна учителка от професионалната гимназия по хранене и химични технологии в Шумен. Преди 10 дни тя и сестра и също учител в гимназията помолили да бъдат прегледани. След измерена температура беше констатирана висока такава от медицинската сестра на нашата гимназия. И още на следващия ден казаха, че имат съмнения за COVID-вирус. Пуснаха си PCR тест и той излезе положителен и за двете. Инспектори от РЗИ разпоредиха пълна дезинфекция на сградата, която ще се извърши утре. Според Тодоров, противоепидемичните мерки се спазват. Учениците носят в клас и в междучасието маски, а учителите слагат и шлемове. Стараем се да бъдем на една по-добра дистанция, но е много трудно, особено по време на часовете по практика, когато учениците учат готварство при нас и другите специалности. Е много трудно да се съблюдава дистанция. Директорът на училището е изпратил писмо до МОН, в което информира, че от утре учебните занятия ще се провеждат дистанционно, тъй като има още двама учители в карантина. Още 327 души с коронавирус за денонощието. Направените тестове са 2257. Това означава, че 14,5% от изследваните са положителни. За лечение в болница са настанени над 2000 пациенти. В Александровска болница в момента разполагат с 21 легла, от които 10 реанимационни. Няма свободни места за пациенти в средно тежко състояние. Очаква се да бъде реорганизирана част от кардиологията. В окръжна болница всички 75 легла са заети. Във военно-медицинска академия също. Само 13 болници в столицата досега приемаха COVID-пациенти. В момента те не са достатъчни да поемат наплива. В опит да реши проблема, столичната здравна инспекция издаде заповед не по-малко от 10% от леглата на всяко лечебно заведение да се превърнат в COVID-зона. На много малко места обаче това се е случило. Хематологията и онкологията в столицата също все още не са готови с легла за COVID-пациенти, но в момента обособяват такива зони. Вече и те ще приемат пациенти с COVID, като няма изискване за придружаващо онкохематологично заболяване. Ситуацията по отношение на приема в болниците на много места в страната е доста динамична. В Благовградско изнемогват, в Пловдив обаче твърдят, че се справят. COVID-отделението в Разлог е пълно. Всички 45 легла са заети. В болниците в Гоце Делчев и Сандански ситуацията също е тежка заради постоянно нарастващия брой на пациенти с коронавирус, които имат нужда от хоспитализация. Но колегите там правят всичко възможно за откриване на нови легла, така че при поискване от тяхна страна, разбира се, че ще се разреши разполагане нови легла в съответно в нови отделения. Никой няма да бъде върнат. Пациент с COVID, доказвам. В Благоевградската многопрофилна болница разкриват ново, трето COVID-отделение с 15 легла. В Търговище пък свободните места в болницата не само са изчерпани, но за прием има и записани чакащи. Най-големият проблем е недостигът на медицински персонал. В болницата в Попово свободните легла вече са изчерпани, очаква се разкриването на нови 10. Общо в отделението в момента имаме 27 човека лежащо болни и очакваме да се увеличава тази бройка. На предела сме в момента. Що се отнася до персонала, командировам от различни отделения да помагат на вътрешно отделение сестри, лекари, за да може да се прави нормален график. Но хората са на предела на силите си. Близо 200 допълнителни места за пациенти с коронавирус ще има утре във всички лечебни заведения в Пловдивска област. 130 ще са допълнителните легла в Пловдив, останалите 50 в региона. Надявам се, че с тези легла, които вече отиват близо 500 за територията на нашата област, ще бъдат напълно достатъчно, за да поемем повечето брой положителни проби. Според Каназирева, интензивните легла също са достатъчни, а екипите са осигурени. Директорите на училища ще могат да предлагат преминаването в дистанционно обучение, а разрешението ще се дава от министъра. Директори обаче смятат, че така ведомството им прехвърля своите задължения, с които те не са в състояние да се справят. Министърът отговори, че целта е да има максимум присъствено обучение и за това трябва да се действа локално.
Училищни директори смятат, че с тази заповед Просветното министерство прехвърля върху тях взимането на трудни решения, за които те не са подготвени. Решенията трябва да се взимат от директора на базата на заболеваемостта в училището и на базата на това колко хора имат грипоподобни симптоми или симптоми на COVID-19. Тук отново в ръцете на директора се поставят решения, които, за съжаление, не са от моите компетенции. Наистина смятам, че тези решения трябва да ги взимат компетентни органи. Според министър Вълчев, заповедта не отменя отговорността на Централно управление на кризата. В момента все още подхода, политиката ни е да има максимум присъствено обучение. Това предполага да се действа локално, да ни се взема централно решение. Ако питате лекарите, няма съмнение, че най-голяма степен епидемичния риск и епидемична среда на взаимодействие ще бъде редуциран, ако ние затворим всичко, в това число и училищата, но не искаме, търсим формулата. Заповедта допълва досегашните механизми, каза още министър Вълчев и даде пример. Понякога праговите стойности на Министерството на здравеопазването не са достигнати, но заради психоза ученици и учители искат да учат електронно. На място ситуацията може да се прецени най-добре. Ние в момента имаме дадени такива разрешения за три училища, т.е. ние изпреварихме с прилагането и тази заповед. Това са първо и второ средно училище в Търговище и природо-математическата гимназия в Габрово. В София две училища вече са в процедура за преминаване на дистанционно обучение. До 48 часа това ще се случи и с гимназиалния курс на 119-то училище. Защо? В гимназиален етап се получава много сериозно струпване на учениците в предметите. Има много профили, които се смесват класовете и няма как да има дистанция помежду им. Другата причина е, че гимназиален етап поначало гледа много неглижирано на цялата тази обстановка и не слагат маски, не слагат шлемове. Въпреки нашите постоянни повтаряния, не се получава. И още една причина – 8 учители вече отсъстват и скоро няма да има кой да преподава. След София и във Варна и Русе също затварят всички нощни заведения. Област Русе вече е в така наречената червена зона на заболеваемост от COVID-19. Там забраняват и всички масови мероприятия на закрито и открито. В същото време директор на Пловдивска болница призова и под тапетата нощните клубове да спрат работа. Там обаче ще се затварят само заведения, които не са изрядни. На този фон от Сдружението на заведенията обявиха, че ще поискат компенсация от кметовете на градовете, които затвориха нощните заведения. В света 1 милион и 155 хиляди са жертвите на коронавируса от началото на пандемията. Заразените надхвърлиха 43 милиона, обобщава Световната здравна организация. Тя призова за световна солидарност при разпределението на бъдещата ваксина. Австралийският град Мелбърн вдигна ограниченията, след като няма нито един нов случай от юни. Европа обаче продължава да затяга мерките за ограничаване на втората вълна. Преди малко стана ясно, че от 28 октомври Чехия забранява движението на хора от 9 часа вечерта до 5 сутринта. Магазините, с изключение на бензиностанции и аптеки, няма да работят в неделните дни. Национализмът при разпределението на ваксините само ще удължи пандемията, предупреди СЗО на световна среща на върха по здравеопазването в Берлин. Щом и когато имаме ваксина, трябва да я използваме ефикасно. Най-добрият начин за това е да вакцинираме отделни хора във всички страни, вместо всички хора в отделни страни. Италия забранява сервирането в заведения след 18 часа. След това може да се получава храна за вкъщи до полунощ. Без нощните постъпления губим много. В някои случаи това означава, че не си струва да стоим отворени. Магазините остават отворени, а повечето услуги са действащи. Забраняват се контактните спортове. Новите мерки са в сила до 24 ноември. Белгия затвори фитнес зали и басейни. Магазините работят до 20 часа. Заради прилива на болни, недостиг на персонал, лекарите в 10 болници в Лиеж получиха нареждане да продължат работа дори и с положителен тест, ако нямат симптоми. Инфекциозната болница в Прага получи ново полево отделение с 500 легла, построено от чешката армия само за седмица. Там ще започнат да постъпват пациенти, когато останалите здравни заведения достигнат лимита си, вероятно около 10 ноември. Искам да благодаря на армията, на колегите от болница Буловка за изграждането на тези активи за толкова кратко време. Здравните експерти във Франция предупредиха, че новозаразените дневно може да са около 100 000, два пъти над официалните данни. Испания наложи извънредно положение и въведе вечерен час между 23 и 6 сутринта. От 1 юли до година роумингът в района на Западните Балкани ще бъде напълно премахнат. Това стана ясно на третата среща на върха на Западните Балкани, организирана от Тирана.
Франция с призив към държавите от Близкия изток да прекратят бойкота на нейни стоки. Той е в протест срещу френския президент, който защити правото да се показват карикатури на пророка Мохамед, заради които учител беше убит от ислямист. Париж посочва, че ще продължи да отстоява принципите на светската държава. Тон за реакцията даде турският президент Ердоган, който два дни подред препоръчваше психиатър на своя френски колега Макрон. Бойкот срещу френски стоки се наблюдава в арабски държави като Кувейт, Йордания и Катар. Йордански супермаркет свали от рафтовете си френските продукти в знак на подкрепа за пророка Мохамед. Французите трябва да уважават нашата религия. Те имат свобода на словото и ние също. Те се изразяват чрез карикатури, а ние икономически. Накрая ще видим кой е по-силен. В Либия, Сирия и ивицата Газа имаше протести. В столицата на Бангладеш, Дака, показаха карикатури на френския президент Макрон. Ако се надигнем, ще видите. Бъдете внимателни. Искаме от вас да не обиждате исляма с карикатура или с нещо написано срещу нашия пророк. За бойкот призова и Реджеп Ердоган, след словесните атаки, които принудиха Париж да отзове за консултации посланика си в Анкара. Както те казват, не купувайте стоки с турски марки във Франция, така и аз казвам на моите граждани да не купуват френските марки. Френското външно министерство посочи, че идеите за бойкот се прокарват от едно радикално малцинство. Президентът Емануел Макрон написа в Твитър на английски, френски и арабски. Няма да се подадем никога. Ние подкрепяме всички различия в дух на мир, не приемаме реч на омразата и защитаваме разумния дебат. Винаги ще бъдем на страната на човешкото достоинство и универсалните ценности. В профила си във Фейсбук премиерът Бойко Борисов призова Франция и Турция за диалог, а не конфронтация. Той сподели, че е давал такива съвети на техните лидери Макрон и Ердоган, като е сочил за пример поведението на България. Диалогът и уважението са пътят към стабилност и разбирателство в сложни времена като днешните, написа българският премиер. Седем пътници без билет на борда на гръцки танкер бяха арестувани при штурм на британските специални части по подозрение в опит за отвличане на кораба. Нелегалните се качили на борда в Лагос, Нигерия и станали агресивни. Корабособственикът подал сигнал и изразил тревога за сигурността на екипажа. Британските командоси се спуснали на палубата по въжета от хеликоптери след падането на нощта, съобщава BBC. Операцията, проведена край остров Уайт, Южна Англия, продължила 9 минути. Всички 22 моряци са невредими. Танкерът е на пристанището в Саутхемптън. У нас 110-и ден на протести срещу правителството и главния прокурор. Днес в отговор на поканата на отровното трио от миналата седмица се отзоваха партията Има такъв народ и гражданската платформа Изправи се БГ. На срещата с формациите на Майя Манолова и Слави Трифонов бяха обсъдени няколко предложения, които според тях ще допринесат за прозрачен изборен процес. Това са създаване на обща мрежа от доброволци, бързо и прозрачно публикуване на заверени препис протоколи, съхраняване на данните на два независими сървъра, както и създаване на екипи от юристи, които да работят по постъпилите жалби на граждани в изборния ден. Протестиращите тази вечер блокираха Орлов мост около 21 часа. Към този час движението вече е освободено. Екипи на столичната община отново ще помагат на самотни, болни и възрастни хора. От днес е възстановена помощта за купуване на храна, лекарства и стоки от първа необходимост. За поръчките си гражданите могат да се обаждат от 9 до 17.30 на телефона, който виждате 02 904 13 97. 1 кг сирене, хляб, 6 броя яйца, брашно 1 кг. Едно обаждане, съставяне на списък, пазаруване и доставка. Така хората с хронични заболявания, възрастните и самотните без близки, които да им напазаруват, ще могат да се снабдят с лекарства и стоки от първа необходимост. Те си плащат за тази услуга, поручват си. Идеята ни е да им спестиме ходенето до магазините, до оживението и реденето на опашките с нашите екипи. Да намалиме броя на хронично болните и възрастните хора, които има риск от заразяване с коронавирус на места, които са с чакане на опашки и така нататък. За един човек екипите на общината могат да купуват до 10 продукта от първа необходимост. Сигналите се обработват от няколко екипа на столичната община. Всеки от тях помага на над 10 души на ден. А доставката се чака с нетърпение и макар лицата на хората в нужда да остават скрити за камерата, благодарността излиза на преден план. Инициативата е страхотна.
От общината имат готовност да подпомогнат екипите с доброволци, ако това се наложи. Президентът Румен Радев удостои с висши държавни отличия трима учени. В гербовата зала на Дондуков 2 държавният глава награди професор Николай Жечев с орден Свети Свети Кирил и Методий първа степен за неговия принос в областта на историческата наука. За приноса и в развитието на медицинското образование президентът удостои професор Невена Цачева. С медал за заслуга беше отличен доктор Александър Скордев заради работата му в областта на инженерните науки и практиката му като физик. В навечерието на Деня на българските будители за мен е чест да връча високи държавни отличия на трима българи, които с своите творчески търсения и научни постижения са гордо за България. Макар тяхната професионална дейност да се развива в различни области на науката, постигнатото от тях има общо и важно значение за нашето общество. Защото то съхранява нашите духовни корени и жаравата на нашата национална идентичност. За съжаление, и наш колега от БНТ Пловдив почина от COVID-19. Инженер Коста Янков, дългогодишен ръководител на студийния комплекс на БНТ в града. Съболезнования на близките му. Следват спортните новини. Спокойна вечер.